Здравейте и добро утро в новата трецена по пътя ни. Днес влизаме в нови 13 дни по майски календар. Нов цикъл, който синхронизира с началото на новия лунен месец и с изгрева на Меркурий. Аполон в цялата си светлина и мощ се появява на източният хоризонт преди Слънцето, да оповести раждането на новата идея, на издържава проверки истина, да донесе новаторско решение и да подкрепи всички нас, които се намираме на старта си на нещо ново. Дали това ново ще е нов проект, дали ще е нова връзка, нов курс, обучение или ще е пробуждане за още познания за нас самите, ще видите сами в следващите дни. Какво пробуждане ви чака? Кое очаквате да изгрее в живота ви? Днес влизаме в трецената на зората, тройната синхроничност, 3 изгрева. Тя със сигурност ще ни донесе вълшебства. С очакване на вълшебства в живота си, нека да останем с отворени очи за светлината по пътя. Къде ще ни насочи, в коя посока ще ни дръпне провидението, къде ни е късмета? Тази трецена ще се занимаем с темите късмет, провидение, съдба, за да знаем, че всичко зависи от нашата лична воля. Така че, ако искате да изгрее нещо ново на вашия хоризонт, положете воля това да се случи. Ключ за новата трецена. В следващите 13 дни е добре да обърнем внимание върху темите. Какви промени да направя, за да използвам по най-добрия начин благоприятните възможности, които са на пътя ми? Какво е съдба и как мога да променям съдбата си? Оптимизъм? Аз оптимистично ли съм настроен и какво буди моя песимизъм? Притежавам ли великодушие? Сърдечен човек ли съм? Останаха ли несърдечни? В следващите 13 дни следвайте дните по майски календар и участвайте във въпросите и задачите, които ще получавате ден по ден в група Предсказания и синхроничност Прим. Тази група не е само за ежедневни анализи, тази група е за ежедневно себе наблюдение, защото знаем, че най-важното, което е нужно да свършим, и то в кратко време, че не остана, е да опознаем по-добре себе си. Нека зората да ни озари, да събуди сенките, да развълнува сърцето ни и да осъзнаем какво желаем да изгрее на хоризонта ни. Ползотворна трецена ви пожелавам. Добре дошли в Предсказание и синхроничност Прим. Линк към групата ще намерите под това видео. Ползотворна трецена ви пожелавам. Благодаря и нека да е зора.